Стара Загора ще бъде сред малкото общини, в които ще има работещ генерален план за организация на движението. Това съобщи Диана Русинова, която е представител на обединението от фирми, което спечели обществената поръчка за реализирането на проекта. Тя посочи, че основните цели на плана са осигуряване на достъпна среда и повишаване на пътната безопасност. Плана за организация на движението, онова, което ни казва какво трябва да има ние на улицата, какви пътни знаци, какво ограничение на скоростта, къде могат да пресичат пешеходците, къде не могат, къде и какви пешеходни пътеки трябва да има. И в момента в България най-отговорно мога да ви кажа, няма община, както и Агенция пътна инфраструктура, също не са в състояние да извадат и да дадат плановете за организация на движението. А те са всъщност основата. В момента, в който настъпи инцидент, ние трябва да отидем и да видим какво е казал проектанта, какво трябва да е скоростта. Особено внимание ще се обърне на зоните около учебните и детските заведения. В разработването на генералния план за организацията на движението в Стара Загора ще бъдат предприети действия, които не са правени досега. Да обследваме така наречените черни точки в градовете или местата, където има повишена концентрация на ПТП, за да може тогава, когато видим по-голям пътно-транспортен травматизъм, ние да дадем мерки. На сайта на община Стара Загора ще бъдат публикувани анкети, чрез които гражданите да дадат препоръки или да посочат проблемни места в града, които да намерят решение чрез генералния план за организация на движението.